Днес в шенгенското пространство над 400 милиона души се движат свободно, без никакви проверки по границите. Всички страни, членки на шенгенското споразумение, имат общи правила в областта на визите, миграцията, убежището, както и мерките, свързани с полицейското, съдебното и митническото сътрудничество. В общи линии приоритетите на българското правителство се препокриват с приоритетите на румънското правителство. А това е изпълнение техническите критерии за влизане в шенгенското пространство. За да може да отговори на все по-големите изисквания на своите партньори, България имаше нужда от висококачествено техническо оборудване за наблюдение на външните граници на Европейския съюз. Направихме купуване на техника, която всъщност е техника, която покрива изцяло критериите. 4 съвременни хеликоптера са натоварени да следят и проверяват външните граници на Европейския съюз. Границата по Черно море и границите с Турция, Сърбия и Македония. Министерството на вътрешните работи на България полага грижи за отстраняване на последствията от корупцията. Постоянен системен подход и нулева толерантност към подобни корупционни практики и схеми. Министърът на вътрешните работи на България счита, че трябва да се оценят положително усилията, положени от България и Румъния, и политическата воля, показана от двете правителства, за действителното изпълнение на критериите за присъединяване. Ние трябва да бъдем част от колективната сигурност на Европейския съюз и влизайки в шенгенското пространство, всяка една от страните има свой ангажимент и трябва да има солидарност при разпределението на отговорностите и естествено всеки един да си изпълни свой ангажимент като държава на териториалната си граница. We'll be right back.